движение по улиците, аз ли да гледам, пътя ли да гледам. Айде, И двете. Не може и двете. Не може така. Може. Бабушка се няма, видим се говорим. Ето с камион направо цепи мрака. Ето с камион там. Една цепи мрака. Цепи мрака, той сте цепи главата. Той като цепи главата, главите на багажа си. Ти знаеш да си цепи с мутката. Сякаш да си цепиш твоята. Сякаш да си цепиш банана. Сякаш да ще цепиш. Отваря по-бързо е дъртата. Ами щом карата и баба на ръта? Не е задължително, може и някой. Това е камион направо вече цепи мрака. Изцепвам цялата воля за кино. Значи, айде го моля се, че ми надуваш главата. Няма да ми говориш на окото. И ти ли изгуби интерес? Сапе. О, тук. Бабеница, виж, влизаме в шапо. О, каварна е. Виж, и този вой влизаме в шапо. Пък си я слушам. И аз гледам, че този камион не е също в каварна и че някой я чакам. То ще да съм ръкми, докато стигнем. Нали значи там също има път? Там, в каварна. Да, ама той е по-пряк. Нали, мамо? На същото път. Мой па и той да влезе. Много е страх. Ако влезе, аз качам от колата в неговата Как ще е с 80? И че? Аз няма. Той гаден пътя, да идва за такова. Здравно е. Гаден ми. Виж къде ме чувате тяхната. Стана да заспупах в киното. Човек на колело. И ту баба. Баба на колело. Отива някъде. Моята баба ли? Кой чува, разбрал. Той докато разбере, ние вече